На траур в община Царево заради бедствието, което удари Южното Черноморие. Вчера на официалния брифинг на властите беше обявено, че двама души са загинали, а трима се издирват. Тази сутрин обаче кметът на Царево заяви, че двама души остават в неизвестност, а снощи морето е изхвърлило на брега мъж, който все още не е идентифициран. Всъщност, може би не е мъж, не се знае. Тяло на човек е изхвърлено. В Бургас ще има молебен за здраве и спасение. Властите отмениха празничния концерт по случай Деня на Съединението на България. Община Приморско също отменя проявите, които бяха планирани за 6 септември. Заради бедственото положение в Царево, от Рези и Бургас обявиха, че се преустановява къпането в морето за следващите 48 часа заради замърсявания, а питейната вода от водопроводната мрежа да не се използва за пиене и готвене, а само за битови цели. Стотици хора бяха евакуирани. Природната стихия обхвана голям периметър по Черноморието. Засегнати са Лозенец, Арапя, Варвара, Царево, Нестинарка, Синеморец. Евакуация имаше и в село Кости. Именно там паднаха рекордните за вчерашния ден 329 литра на квадратен метър, което се доближава до абсолютния рекорд, който някога е отчитан у нас. Мартин Георгиев ще ни каже повече с актуална информация. До момента го включваме от Царево. Мартина, здравей! Здравей! Лошата новина е, че заваля проливен дъжд и дори комуникациите са невъзможни и затова така през телефона се опитваме да се включим и да обясним какво се случи преди минути. Тук на броени метри от мястото, където се намирам от заливът на град Царево, беше даден брифинг на властите, в който стана ясно, че жертвите са две, а двама се издирват, две жени се издирват. Така че информацията се променя постоянно и е динамична. Това, което продължава зад мен в заливата, е издирвателна операция. Катер и водолази в момента провеждат издирването на хората, обявени за изчезнали. Тук е и специфичното, че не може да се обяви някой за жертва, докато не бъде открито тялото. Така че на този етап една беше тя потвърдена от кмета на Царево тази сутрин пред нас. Сега е от старши комисар Емил Павлов. Стана ясно, че са две жертвите. Все още двама се издирват. Динамична обстановка, дъжд заваля, лоши метеорологични условия. Доброволци, които се опитват да проведат своята акция, не могат да започнат и издирването, и помощ на хора, които имат някаква нужда от такава. Така че такава е ситуацията в Царево. Катер на гранична полиция зад мен е в морето. Трима водолази видяхме преди минути да влизат, въпреки лошото време, да продължат с издирвателната операция. Пътя за Синеморец е отнесен. Това, което можем да кажем като пътна инфраструктура, пък в града има много артерии, които са недостъпни. Лошите метеорологични условия, съчетани с дени за траури и с издирвателни акции. Да. Няколко неща искам да те питам. Слушам. Първо, събраха ли се доброволци? Много, особено след като вчера имаше призив те да дойдат в Царево, да се обърнат към центъра, който ги събира и всъщност да бъдат насочвани кой какво да върши. Та, събраха ли се много хора? Ами не. Националната асоциация на доброволците дори призова да не идват много и неподготвени хора, за да не се стигне до някакъв инцидент, а да бъдат добре оборудвани и подготвени. От доброволческата асоциация докараха, видяхме три амфибии, ги наричат те, специализирана техника за преминаване през пътната инфраструктура и през вода. Така че тук се селектират и пресяват добре подготвени доброволци, които ще могат да свършат това, за което са викнати и да имат така да кажем подготовка, необходимата подготовка за реакция при такива бедствия. Това е много важно да го знаят хората. Към този момент. Много е важно това да го знаят хората, за да не отива всеки с добро сърце и сам той да се превърне в жертва. Друго искам да те попитам, обаче като човек, който е на място в Царево. Какво говорят хората там? Вече почват ли да обсъждат причините това да се случи? Причината природата ли е, която обсъжда там на място? Или има и такива приказки за това, че по някакъв начин е злоупотребено с сухи дерета, с презастрояване, с сеч на дървета и така нататък?
Точно така, да. А неминуемо в навечерието на местни избори има политически противоборства. Това, което можем да кажем, е, че има такива твърдения и в ефира на Нова тази сутрин един общински съветник заяви, че има сухи дерета, които не са почистени, за които имало било досъдебно производство за изсипване на инертни материали и че са били запушени, че регионалната екоинспекция е проверяла тези сухи, които сега са наводнени дерета. Да, да, има такива твърдения, които категорично се отхвърлят от местната власт и казва, че причината е тези около 300 литра на квадратен метър безпрецедентни, които са се излели над района. Така че те първо ще се проверява какво ще бъде образувано и какви проверки за свършена или несвършена работа. Добре, Мартине, много ти благодаря за всичко, което ни разказа. Дано времето да се смили над хората, които са отишли там на място да помогнат и по-бързо да се разчисти района. Ти оставаш там. Извинявам се, има интервю, което трябва да чуем, което да трябва да ни съобщиш. Да. Да. Да, това е информацията, за която потвърдихме преди минути от официалния брифинг на властите от МВР за броят на жертвите, като той вчера беше от премиера Денков обявена. Една цифра не се стана ясно, че са коренно различни ситуациите. Така че нека да чуем представителите на властите на областната дирекция на МВР. Okay. Има получен сигнал за движещ се автомобил по моста, който видяхте. Движейки се автомобила, пропада в реката и съответно реката го въвлича в морето. Майка и дъщеря точно така, които и към момента се издирват. Трупа на жена, който не може да бъде изваден на брега, тъй като казах ви, че има силно вълнение, е обратно в морето. Тоест, коя е жертвата? Дали жената е една от двете жени, които ние издирваме, или е друга жертва, не мога да кажа. В момента, в който колегите с катера успеят да установят трупа на въпросната жена, могат да кажем дали тя е една от тези две жени, които ние издирваме, или е друга жертва. Трупа на мъжа, който беше установен, казах, че е работник на двете жени. На каква възраст е той? На 61 години. Жената е на 54 години, а дъщеря е на 30 години. Тялото на мъж е извадено от водата от колегите от гранична полиция, т.е. към момента може да потвърдим за двама загинали мъже. Все още продължаваме да издирваме две жени. Да. Ден на траур и тежък ден. Това очаква Царево днес относно издирвателните действия, относно това, което ще се чувства, случва по разчистване на райони, на пътища и инфраструктура. Добре, Марто, много ти благодаря за този разказ и за това, че ни направи свидетели, съпричастни на случващото се там. Ден на траур.